Здравейте хора, аз съм Любо и това е пълният клас и дано ви хареса. Поне ще се опитам да служа на шеф сам да ви гледам. Май не е много гледно, не е и слаб. Може да го видя. Това ще е два гиганта. От двете страни два гиганта да направя. Но, айде да опитаме. И път дано да ни се стане същия човек. Какво? Дайте! Мойте! Давайте! Ще ви убия, ако не дай! Yes! Благодаря ти! Сега на 100% ще победим. Хора, ние не можем да победим. Но ще бъде супер, ако победим. Секси, стрелям. Много ме кефи. Наистина, много ме кефи. И накрая ще правя няколко клипове, но малко по-късно. Всичко ще ви върнем утре. Ще бъде после. Това ще е готово. Сега започнах да го прави преди няколко минути. Преди няколко секунди. Защото правя само клипове. И надявам се да ви хареса. Защото на мен ми хареса и защото и ми е приятно да правя нещо. Много повече клипове да ви хареса. Ако ви хареса, дайте палец нагоре. Ако не ви, и един коментар. Сега започваме. Окей. Уау. Хора, надявам се да ви хареса. Не се надявам. Защото ми е приятно, когато качвам нещо. И някак ми идва отвътре. Вчера качвам и направих вече направих на канал. И моят цел не знам как се напиша. Сега от вчера започнах да правя клипове. И може някак да не ми е забавно, но поне да ви хареса. Окей. Сега трябва да изчакам. И може всеки ден да правя епизоди на Clash of Clans. Аз се вдъхнових от вената. Съединих клипове. И добре. Ще почвам да се бия.
То май филм. Имам 4. Това не е тъпото нещо, което съм правил. Това е най-тъпото нещо, което съм правил. Окей, това е най-тъпото. Най-тъпото нещо, което съм правил. Не трябва да изчакам. Вече 5 минути празни приказки. Отполиха и пак правя клипове на Clash of Clans и казвам